Цялата истина. Тамара Георгиева. Вторник от 22:30. Само в шоуто на Слави. Повече от 70 години на сцената. Повече от 1000 песни. Повече от 180 милиона продадени албуми. Един от най-великите гласове на Франция и света. Шарл Азнавур. Шоуто на Слави. Сряда от 22:30. Зрители, за съжаление в българския спорт нямаме много поводи за гордост, като изключим Григор Димитров, Радослав Янков, националния отбор по волейбол и Лудогорец. Но има още едно изключение. Това е женския волейболен отбор на Марица Пловдив, който за пръв път в историята на българския женски волейбол ще играе в Шампионската лига. Сега за мен е удоволствие да посрещна треньора на Марица Пловдив, Иван Петков. Петков. Добър вечер. Поздравявам ви за този голям успех. Как се постига такъв успех в една страна, която няма силно волейболно първенство? Как става? Много е трудно. Без да коментираме какво е нивото на нашето първенство, определено страна като нашата, която всички знаем, няма така, всичко е свързано с финанси, не сме така достатъчно конкурентно способни от тази страна на спорта с така богатите държави, определено е трудно. Само до пари ли опира? Не. Определено не. Нещата там, където няма достатъчно пари, трябва да може би се компенсират с много работа, където дори в водещи отбори това е необходимо. Но при нас повече нещата опират до желание, любов към спорта, любов към това, което правиш и правилно планиране. От колко време работите с този отбор? Доста години. Писва, че 14. Дали, 14 години. Да. И всъщност, какво е онова, което ви различава от другите отбори? Кое е онова, което направи разликата, така, защото вие да влезете в Шампионската лига за пръв път български женски волейболен отбор? Аз мисля, че нещата са доста. Но най-вече е това, което споменах преди малко. Планирането. Да си поставиш цел, която ние си поставихме преди 7 или 8 години. Цел, която според нашия президент би трябвало да се случи следващата година. Според него ние сме изпреваляли с една година събитията. Едно планиране или по-скоро едно управление на клуб. Не говоря само спортно-технически, а управление на целия клуб от един човек, който знае какво иска, знае как да го постигне, най-вероятно. И
това нещо го предаде на нас, тези, които сме неговия екип, тези хора, които трябва да свършим тази работа. Жалко е, че тук ги няма главните лица, самите момичета, които направиха този успех. Тук съм аз в случая, което съм в момента лицето на този успех, но тези момичета направиха нещо, което малко хора може би са очаквали от тях, за което тук е момента да им кажа едно голямо благодаря и че това, което направиха, или по-скоро по-трудното предстои. Но тук има и други хора, които винаги са стояли зад кадър и стоят зад кадър. Това са моят щаб, така наречен моят щаб, който работим в доста време, на което също искам да кажа една голяма благодарност за това, което вършиме. Като определено ние работим доста часове, не само това, което е в залата, а извън залата. Тоест, нещата не могат да станат за няколко месеца. Аз, понеже съм футболен фен и гледам как идва в отбора нов треньор и казва, ти сега тук за няколко месеца трябва да станеш шампион. Това, което казахте вие, много ми харесва, че се изисква по-дълго планиране, да виждаш нещата в перспектива, да намериш подходящи играчи, да работиш с тях дълго време, да изградите някакво доверие, за да стане, за да има някакви успехи. Да, това е, което го казвате, наистина е така. Но при нас нещата са още по-сложни, с оглед на това, че ние работим само български стезателки до момента. Определено разчитаме само на стезателки, които са от България. Имаме една чужденка, наистина. Имаме една момиче от Сърбия. Но тя прие каузата като лична кауза. Това, което ние го правим, тя го прие наистина с отворено обятие и тя се вписа много добре в самия колектив. Кое е най-важното за един треньор? Винаги съм си задавал този въпрос. Да бъде добър мотиватор или пък да бъде много добре запознат с тактическите особености на играта, или пък самия той да е играл и да познава добре спорта. Кое е онова нещо, което прави отбора наистина да побеждава? Аз мисля, че това е съвкупност от тези всички качества, които вие изборихте. Наистина, като по-млад треньор, обръщах внимание на това, което вършим и ние в самата зала, спортно-технически. Психологическите детайли така останаха някъде на заден план. Но от няколко години наистина обърнах внимание на това нещо. Психологическата подготовка на самия отбор, на самите момичета, как да комуникираш с тях, как да общуваш, как да изразяваш, как да предаваш твоите изисквания към тях. Защото ние работим с група от хора, ние не сме индивидуален спорт. Добре, господин Петков, кажете честно, с толкова жени, сега с жени по-трудно се работи, нека да си го признаеме. Те имат своите настроения, те са с по-особена емоционалност, изискват повече да бъдат разбирани сякаш. Как успявате? Може би с опит вече. С опит? Да, може би с опит и с помощ и от специалист-психолог, и от вече самия аз, както казах на психолога, самия аз съм се превърнал в цял психолог, или да не е цял, но така в голяма степен наистина така вече влезнах в психиката на самите. Случва ли се често някоя състезателка да дойде разплакана при вас? Много често. Трябва да утешават. Е, какво правите в такъв момент? Подхождаш по различен начин. Добре, да е. Всичко е строго индивидуално спрямо човек. Но това да един състезател да е разплакан, това е ежедневие. При мъжете не е чак толкова, но при жените... Казвам при нас. Тоест, вие, освен всичко друго, сте и нещо като душеприказчик. Предполагам, знаете им проблемите на всяка, знаете какво се случва в семейството и в личен план. Не можеш да знаеш всичко. Но определено това, което трябва да се знае, опитваме се да аз и моя став да ги балансираме нещата и да сме наясно с проблемите, които има всяка една в отбора. Там, където има пропуски, естествено, се стараеме да ги поправяме. Нормално е да има такива пропуски. Какво предстои сега от тук нататък пред вашия отбор? Участие в груповата фаза на Шампионска лига. Кога започва тя? На 13 декември. 13 декември. С какви отбори сте в групата? Динамо Казан, Химик Полице и Визура Белград. Силни ли са? Да. Да. Тежко ще бъде. Силни са отборите, но
в тази фаза няма, няма лесни отбори. Какви цели сте си поставили? Целите са да се подготвим за всеки матч по най-добрия начин, да изиграем матча по най-добрия начин. Малко може би тривиално да звучи, но, но това е самата истина. Първо участие в Шампионска лига, но бъдете сигурни, че няма да бъде просто участие. Ние вътрешно в отбора сме си поставили задача, цел. Ако може да се пребориме за първите две места, ще бъде нещо, нещо страхотно. Желая ви успех. Бъдете сигурни, че всички българи ще ви подкрепят пред телевизионните екрани и се надявам следващия път, когато дойдете, тук да сте с трофея от Шампионската лига. Дай Боже! Пожелавам ви го от сърце! Уважаеми зрители, на гости ми беше Иван Петков. Уважаеми зрители, сега за мен е удоволствие да поканя двама от най-харесваните поп-фолк изпълнители Алисия и Илиан. Иляне, пълен си с изненади. Нали? Всеки път идваш с различни дуетни партньори. Как го правиш този номер, бе? Така ли? Всички пеят с Илян. Желан. Много си желан. Да. Ти ли си така най... Не, явно влизам в роля и успявам, нали? Слава на Бога, благодаря за дарбата. Нещо те е излъгал според мен, не? Защо? Не знам, той да виж го, виж го очичките хитри. Взаимно се излъгахме, особено за втория дует. От кой дойде така инициативата? Фелисия. Ами, за първия, да, за първия дует имахме едно участие заедно, така съвсем случайно, и решихме да направим дует. Ама добре, ма кой каза, дай да направим дует? Ами, май бях аз. Да, аз разбрах, аз миналата година пях на Нова година в едно заведение и разбрах, че той ще пее в същото заведение и тогава ми хрумна идеята за дуета, всъщност. А сега за втория дует някак си стана спонтанно. Ние много след това си го говорихме, понеже първият ни дует за голяма наша радост има успех. И така съвсем сме мога да кажа, че се превърна в хит. И до ден днешен и двамата пеем и хората адски много се кефят на нея. Абе направо цял албум трябва да направите. Какво си нали? Така на парче? На парче един, ги даваме нещата. Ми, дайте ами направо... както има една хубава поговорка, на част по лъжичка така и ние. Ема много се изнервя публиката. О, сега ще това е годината по една песен. Сега ще ги годината по една малко. Песен, значи албума ще дойде някъде към 2028 година. Така го виждам аз. Ами то няма още хубавите неща, нали знаеш, че бавно се получава. Добре, да, добре. А ти викаш бързо се нави, като ти предложи Алисия. Аз не си давам дата, като не ме вземат. Те, нали? Веднага. Готов си. Какво е сега това новото парче, което сте направили? За последно се казва. Що за последно, бе? Айде, сега пазва. Ами то пак се развива вътре една лека драма има в самата песен. Тя е бърза. Бърза, но с драма. Но с драма, да. Ами моето впечатление е, че хората харесват песни, в които леко се препознават, а пък като са като че ли повече, като са тъжни, драматичните, е да. Леко драматичен е живота на всички. И хората, които им е много весело и забавно, но толкова много не се слушат в текста на песните. Докато когато ти е тъжно на душата, искаш някаква песен, която да се препознаеш нея. Да. И може би затова моето впечатление, че вървят повече, така да се каже, по-драматичните песни. Явно сме мазохисти в повечето също. Какво мислиш? Еми така е, да. Не, аз принципно, Алисия, когато ми изпращала текстове, нали, когато ми ги пишат, и аз винаги се съгласявам в повечето случаи, защото нямам готов усет, имам по-голям усет от към музика, аранжимент, примерно нещо да променя, обаче към текстовете нещо... Какво не мисля. Ами не какво дадат, но в повечето случаи, примерно харесвам и да, когато е позитивно, защото и аз съм позитивен човек и ми допадат позитивните, нали, текстове, обаче
Алис ми вика, Илиански, вика, не, вика, трябва да има леко драма, вика, защото това е успеха. Това е успеха и аз се съгласих. Виж какво става сега напоследък, аз като слушам текстовете. То всичко стана, вече само се пее за пари, за допари, за такова. Много се опростачи работата. Така сега, е, така много, е, да. Като че ли, сега не мога да кажа, че на хората това им харесва, нали? Защото обикновено така се казва. Ами хората това искат да слушат. Ами не точно хората, баш младеща, може да кажем. Да, младото поколение. Трябва да има за всички песни. Да. Ето, примерно, как се казваше, Кекс имаше една песен. Тя сега е супер популярна, аз си разбрах от сина ми. Ама тя е такава иронична, малко. Иронична, обаче супер хит. И си я пеят децата. Снощи правих Кекс, така ли беше? Котсто, той е писател, между другото. Да, да, знам. Да, той е сериозен човек. Били сме в едно предаване, да. И мисля, че там той като закачка е направил тая песен. Ама, искам да кажа, че наистина, когато става въпрос, не само музиката е важна, ми е важно и все пак, какво казваш на тия хора? Нали? Не може да се пее е така важно. Малко. Тя е една верига, която трябва и изпълнение, естествено, трябва да го изпееш така, да го почувстваш, нали, първо изпълнител, да го почувства, да. За да го предаре на публиката. Mm-hmm. Трябва да влезнаме, както се казва, в роля, да ни хареса, да ни докосна. И мисля, обаче, че тогава знаеш ли какво стоит? Друго съм забелязала? Че жените слушат повече текста, мъжете повече слушат музиката. Така ли? Мъжете слушат жените. Ами да. Повечето слушат. Моята консултация така показва с хората. Значи, аз съм обърнал внимание, че примерно, да кажем, мъже може да не му се излиза, но жената като каже, абе, ади, мило, няма, искам да ходим и пиваме. Да, и той е добре, е добре. Айде. Както и обратното, ако на мъжа му се излиза по жената, така е, айде да си останем вкъщи. Да, да. Какво излиза, не, братче, къде си тръгнал? Добре. Ами, тая вечер е премиерата на това парче, нали? Да. Ами, заповядайте. Благодаря. Ще създадем достатъчно тържествена обстановка. Уважаеми зрители, присъствате на световната премиера на парчето за последно в изпълнение на Алисия и Илиан.
Анастасия и Илиан. Уважаеми зрители, след малко в това студио ще влезе професор Мермерски. Очаквайте го веднага след рекламите. Пет години на сцената. Повече от 1000 песни. Повече от 180 милиона продадени албуми. Един от най-великите гласове на Франция и света. Шарл Азнавур. Шоуто на Слави. Сряда от 22:30. Говорил съм много пъти за история, за причини, за следствия, за поводи, но никога не съм разказвал свои собствени истории, свързани с чувства, с вълнения. Сега ще разкажа мои истории, свързани с музиката. Нещо твърде лично. Само шоуто на Слави в четвъртък. Уважаеми зрители, винаги съм се чудил как е възможно човек завършил Селскостопанската академия да дава здравни съвети. Представете си следната ситуация. Докторе, боли ме корема. Еми, пръскайте го с син камък. Или пък... Докторе, имам хемороиди. Така е, като не сте правили пролет на Оран. Но както и да е, вижте новия съвет на селския стопанин, професор Мермерски. Фасулът е като метла за организма ни. Странно, лично на мен фасула ми действа и като газова граната, но аз първо имам слаб стомах и второ, какво разбирам аз от медицина? Затова ще оставя да говори професионалиста. Представям ви професор Мермерски. Добър вечер, професоре! Иве, не ми се подигравай, моето момче. Сега ще видиш комбоп ядели или като яде пардили. Няма нужда, професоре, моля ви. Има и то голяма нужда. За здравето на коня яще боб от Смилянския. А защо сте казали, че боба е като метла? Е, какво да кажа? Че метлата е като бофли, а? Ти метла ял ли си? Не. Колко джоджин да излагаш, все не става. Имате ли някакви други съвети? Имаме ли други съвети? Да. Кажете, говорете. Професоре, да. А, аз да. Добре. Съвети, господин Сиромахов, да искаш. Сега ще ти дам съвет. Спрете си парното, за да не го плащате. Пауло Коелю. А, професор, аз ви питах за здравни съвети. А, за здравни. На теб какво ти има? Младо, здраво, плешиво момче, а просто. Така е. За това лек няма, моето момче. Така. За здравето на простотията слушайте Шушана от нас коментата. Шушана, Шушана. Професоре, моля ви, дайте ми конкретен здравен съвет. Не говорете за мене. По принцип на зрителите дайте конкретен Добре, съвет. Добре, ще дам. Господин Сиромахов. Кажете. Вземете сега тоя съфет. Съфет. Съвет. Не, прекова. Съфет. Добре. Вземете от мен съфет. От професор Мермерски. Значи, хемороиди се лекуват с морков. Ако не помогне, то не се губи. Изваждате го, изяждате го и така лекувате очите. Вие заек с очила, виждали ли сте? Или морков с хемороиди? Професоре, а? Обърквам се. Кажете, имате ли интересен случай във вашата практика напоследък? Имам. Ето вчера напоследък ми дойде едно 50-годишно момченце и ми вика: професоре, имам разстройство. Какво да правя? Казах му: с лимон пробвали. Пробвах.
ама като го извадя, пак се почва. Това сериозно ли е? Еба, не се прави, че не помниш. За здрав стомах стискайте лимона. Сгъзарете. Много нестандартно. А нещо друго така нетипично случвало ли се? Да, сиромахо, въпреки че е зима, още има кърлежи. Знаеш ли, моето момче, какво казва кърлежа при да се впие в кожата? Какво? Казва само главичката. За здравето на главичката пъхайте я до дъно, от сърце. Професоре, имате ли недоволни пациенти? Имам, всякакви. Един идва при мене и ония ден ми идва и ми вика, професор Мермерски, не съм доволен от отварата от препикан от рижа катерица пачика, която ми дадохте да пия. Казахте ми, че след 3 литра от нея ще приличам на Ален Делон. А вижте ме на какво мязам. Вика му, какво искаш ме? Ален Делон е на 82 години, стар, болен човек. Ти си същия. Много интересни истории разказвате. Много са умни. Да? Еми, нали? Да. Ставам за нещо лично. Цава ли? Категорично. Любимата ми песен е на Сава Бенд. Птичи вирус, куш гриби, H5, N1. Значи, слушах я, докато ядях слива в неделя и се люлех на един стол и така хванах дамски буби. Моля ви. И сега вече са мъжки. За здравето на неделя яще сливи в събота. От сочните. С големата костилка. Професоре, сериозно. Да, идва сериозно. Зима. Да. Как да се пазим в студовете? Зима е... А да. Ще ви кажа. За да не ви изсъхва кожата, в студа вземете половинка лимон от жълтите. Половинка текила от бялата и 100 грама сол от готварската. След което се заключете вкъщи и не излизайте навън от вратата. Това беше всичко за тази вечер. Гледайте ни в понеделник, а до тогава си гледайте почивката. Довиждане!